Да. Тук е рибаря големия. На инджико. Слагаме аз сега джика и полека. Няма разкъса. Полека. 20 метра. Где-то проблясква нещо. Ето е рибата идва, голяма е. Само че още не знаем каква е. Тако се нагрида. Се нагрида голяма. Към 3 килали. Или фагри. Се нагрида. Чакай. Фагрос. Фагрос. Ето е рибата. Ще снимаш ли? Да. Ето я. Фагри 3 килограма. Виж го на работа е фанал, видиш? 3 килограма фагри. Фунилало се. Браво. Паскаль! Браво. Ай. Честито.